всички нощни геймери, стримери, аз съм Sharp563 и днес играем Майнкрафт 1.11.2 в този чистак нов сервер. Виждате ме. Сега между другото да сетна времето. Няма да следваш нищо. Митко се самоуби. Добре, и тази пирамидка аз я направих. Аз учам да оцелявам. И така. Ама оцеля ми тримата. Ще да видим тук. С мен са GamerBG25 и Андрей Младенов. Линк ще има в описанието. И Андрей Младенов. Линк ще има в описанието. Що Оле, пък да има в се описанието? потом- Не може ли в заглавието? Така, духаме по дървото, като изтръщели. Така, аз отивам за дърво вече. И аз съм с текстур пак, защото съм як. И не съм го тествал, сега ми Хора, като чупите дървото, чупете малко листа да почнат да се махат. Не, с голямо дърво няма да се занимавам. Викторе, ти нещо да се извиниш, че не си качвал клипове. Не, то си е нормално. Нахални. Ами, хора, на какво да снимам? Мисля, нямам много идеи, омръзна ми да качвам само на Майнкрафт. Защото какъв е смисъл да гледате как някой се бъхти? Някой може да му е приятно, но такъв е живота, кога се прави? Добре, айде сега да не съм мъча да ми кажете, че съм ретард и мога да си направя един... Виктор, съседите да го вземи този ачивмент. Аз вече имам крафтинг тейбъл ачивмента. Аз не. Аз го имам, ама на мен не ми трябват. На мен за какво съм? Кое? Ничидмонтите. Ами... Ще ти потрябват, сигурно. За какво? Тук има... Виктор, ела. Къде си? Виж дървото. Аз живея там. Няма. Сега не се легави. Не, аз живея там. Тук няма много овце за вълна. Митко, къде Аз си? вече имам 2 ябълки. Аз имам кръгла Къде нова отивам ябълка. към Митко, крафтинг постави... тейбъл? Те го чупи. Ела ти тук. Виктор, Митко, ела тук да поставиш крафтинг тейбъл. Ето така. Да. Аз вече имам кирка. Аз тук кърча ачивментите. Мен не ми Я трябва. да си взема ачивмента. Кърча ги като боб. Отдера съм сигурен, няма. Митко, имаш ли кирка вече? Митко, може ли трикамък? Моля се, набери му, брат. И на мен. Моля. Трикамък ми трябва само, моля. И на мен. Айде, цял живота. Шеф е здрав. Виктор, ела тук само. Да бе, аз отдера знам къде си. Ами там и тук ми взе камъка гадина неща. Тук, там дето започнахме клипа съм. Виктор, да те портна ли до Митко? Не. Не, няма го порта. Окей. Къде? Ето, Там ще е срещата на Съюза. Те ще го наричат. На координати! Ари! чакай. Минус 128, 60, 240. Ама знаеш какво? Аз ще направя така. Ще дойде тук, ще си отворя координатите, ще ги такна една снимка. Аз нещо са прекалено големи. Аз не мога да таквам снимки. То с F2, аз съм свикнал. Чакай, ще ги напиша в чата. Опа, тото и без да искам нещо. Не. Вау, камъка как изглежда, ако това е камък. Виж, ще го пише. Кабълстон, да. Чая ще лефна да си... такова. Да си... какво? Сървър е привейт, така че... Не, че нещо. Ама камъка е все едно... Те не знам.
Някаква тухла се едно. Какво стана, бе? Не знам. Полудя. Колко мислите да бъде един епизод? Аз не си виждам времето. Чувачи ли ма? Не. Давай, пътнем да чувам. Митко, чувачи ли ма? Давай, Не. да чувам. А в момента компютъра ми е изключен. Буквално. Ей, сега идвам, отивам да кажа на баба да си напише паролата. Добре. Ей, сега идвам. Виждате, нашия, този, който хоства сервера, отива да пита баба си, която е паролата на компа. Няма нужда да поясняваш. Защото, в смисъл, що трябва да поясняваш? За да мои хората да знаят. Чакай сега, докато съм тръгнала да таковам конструктора. Тук ще ви направя тераса. Някакво странно. Ама ти вече къщата ли си почнала да правиш? Майко, че сега ли? Ела да я видиш. Аз сега завърших вече. Не, шугам се. Аз колкам в мината. Не мога да се върна. Тъй като няма кол за точно. Бъркам, честно. Не, всъщност за коля го правя, тъй като мога да попестя. О, Господ Бог! Не, отиди тук, даже ще се качвам. Как да го направя сега? Още по едно блокче. 10 или 15 минути мислите да се клипнете? Какво? 10 или 15 минути? 15. Май. Мразя да ми свършват ресурсите. Аз вече имам айран. Кой го интересува? Ти дори не си правиш къща. Тук съм хора. Добре, аз вече имам айран. Те ли бе, сподели малко? Колко Всеки е? може да намери айрон. 10. Толкова бързо. Намираш мина Сподели и... малко? Чакай да го изпокоя. Кол имаш ли някакъв? Митко? Не, имам дърво. Нямам кол. Какво е? Си, какво е? Тук не мисля, че ще ме докопват зомбитата. Или пък нещо. Не знам. Дано не ме. Че къде си, бе, Викторе, бе? Оф, няма да ти кажа. Намери ма. Искаш ли? Аз те виждам. Няма да се порчваш. Аз те виждам от тук. Аз съм с Optifine. Ти се виждаш. И какво като се Добре, виждам? както и да е. Митко, дай ми 2 необработено дърва, ако имаш, случайно. Че аз по навик си ги обработвам винаги. Точно съм. Аз малко си изключих компютъра без да искам. Оф, то пък не свърши ли, бе? Ви още си мъчи? Давай. Ние да Не, сме като да тебе да не- снимаме за 5 секунди. Аз снимам 15 минути. Добре. Поне и повече понякога. Тук какво? Базичка, мазичка. Базичка, мазичка. Скамазня. Абе, Митко, колко надолу си копа, бе? Те с айран да не мислиш, че се намират лесно. Ами да, откриваш мина и си ги намираш. Ама аз не ги открих с мина. Той не ги откри с мина. Ама можеш, нали? О, Андрей, тук печки си е правил, бе. Какво си правиш печки? Защото съм гочен мочен. Много шарена ще е такова, ама нищо. Аз имам вече лапис. Добре. Ще ни трябва за енчантинг. Добре. Разбрах.
още малко кабел. Не, е смисъл, не. Така. Да. Ковам. Вземам печката. Печката се стои е като фурна. Вземам всичко, ама не е обратно. Е. Печката, брат, е като фурна. Да бе, на този текшият пак. Представи си е фурна. Правилно. А! Не ми навлизай! Не беше само да я взема. Сега няма да прекусяваш границата. Добре, Митко, ние ще живеем двамата, Виктор да си гледа работата. Нали каза, че ще живеем заедно, бе? Еми да, ама ти... не прекусявай. Митко, ако искаш, живее с мене. Не знам, аз съм повече човек на ръба. Да, на ръба, ама ще живееш с Андрей. Не съм казал, че ще живея с Андрей. Легла ме човек. Оф, Ала, учебни за материали. аз имам 2 ранкирки. Добре. Я на коп. Я на... Че имаш прекалено малко айран, аз вече имам също какво опивам. Ще да си го добера. Вече имам 18 айран. Ти иде се ми триш. О, още имам даже. Супер. Човек ще промъквам, че един крипа. Ти ще са отделни Фак! столички. Много съм зле. Карай, поне взеха ачивмента. Тук ще е някаква стаичка. Стигнах до бедрок левел. Така. Като стигнеш до бедрок левел, чакай сега. Тук ще... Ма ние вече сме там, ние сме на бедрок левел вече. Това е бедрок левел. Виж бедрока даже така. Ще да обера редстоуна. Ма ти яранкирка ли се направя модите? Аз имам 2. Ах, че не споделя нашия. Виж го какъв е гаден. О, айде. Аз имам 24. Може да си направиш броня или може да си направиш инструменти. Кофта е най-важната и ще кажа на всеки да се... Хора нощи. Знам, има един крипър отпред, тъй че ако можеш да не го водиш 6. Тук гледам се в стаичката. Перфектно. Тъй. Сега да си такова по базичката. Няма нищо. Жалко, че нямам ресурси, че да го направя такава. Как пък не прецених? Пу. Добре, казвам. Нека водят крипър. Ами, защото ми вдигна, пък сега аз трябва да се прибрах. Да бе, да, не сега толкова се прибрах аз. Сега не прибрах. На матч щял да ходя да гледа баскетбол. Андрей, какво се случва, бе? Какво се случва? Паднаха на финала от нашите. Мале е най-после кол. Yes. Тук ще ми е нещо като фермичко. Някаква мини Макдребенщайнска. Към царафа. Ти сега как го знам губят? Не, ти този бех от 14 минути. Играем от сряда, друга седмица. Андрей, може да се мютнеш. На баскетбола съм аз. Какво? Може да се мютнеш. Няма. Аз мисля да приключвам. Не знам за вас. Що се качих обратно, бе? Злато. Майко. Аз ще изкопая това злато и ще почна да копая извън кадър, като начало. Димитре, от колко време снимаш? От 14, от 15 минути. Чай, сега селение да не ма докопа. И добре, пак се върнах тук, нали?
И добре хора, това ще бъде всичко от това видео. Надявам се видеото да ви е харесало. Ще направя веднага втора част и бай-бай.